изпратил ме да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите. Дъхът на Господа Егова е върху мен. Помаза ме да благовествам на бедните. Изпратил ме да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите. Пада комота, пада поради помазанието ти, слушава се. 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 Пара ще се вдигне от плещите ти, хомота ще